Здравейте, аз съм нов в правенето на клипове и бих искал да ми кажете как да се увеличи микрофона на клиповете, защото в момента съм точно до него. И също така как да ми върви по-добре компютъра, докато играя тежки игри. Например Mortal Kombat Complete Edition. Настройките се възможно най-малко. Изключил съм почти всички програми. Доста са се останали. Не е доста. 5-6. Така и тук снимам съм на 15-16 пъти макс. Аз обикновено съм на 25-26, докато снимам. Също може да напишете коментар за тази игра, дали направи геймплейове. Особено много ми е интересно ето този, как да го отключа, къде да го намеря. Аз съм играл доста време тази игра, година, сигурно. Така не ви да спамите гадни коментари. Такива. Малко може да се обърквам. Не съм свикнал да правя клипове.